Здравейте, дами! Днешната тема е акне и какво можете да направите, за да се справите с този проблем. Останете до края на видеото, защото ще ви дам няколко различни начина, които са ефикасни и научно доказано работят. Дамите, с които работим, неведнъж са ни питали относно акнето и как могат да се справят с него. Това очевидно е проблем сред немалко жени, като след малко ще споделя и по-конкретни данни, но и аз забелязвам, че немалко жени се интересуват от това нещо и все пак е нормално. Кой не иска да има здрава и чиста кожа? Като имайте предвид, че аз не съм лекар, не съм дерматолог и не трябва да приемате информацията от това видео като медицински съвети. Просто ще ви споделя това, което съм намерил като научни данни. Акнето е проблем сред немалко дами, защото дори да полагат усилия за тяхното здраве, чрез качествени тренировки, балансирано хранене, менажиране на стреса, по-добър сън и така нататък, проблема с кожата си остава. И това влияе негативно и на самочувствието, и на начина, по който се чувствате в кожата си. И като цяло, здравето на кожата е не по-малко важно от цялото ни, общото здраве. Акне вулгарис е кожно заболяване, което се характеризира с невъзпалителни комедони или възпалителни папули, пустули или нодули. Генетиката играе огромна роля. Има едно проучване в Китай, което открива 78% наследственост на акнето при роднини от първа линия. А в САЩ акнето засяга 85% от хората между 12 и 24 годишна възраст. И сега нека да преминем към решенията и това кое работи и кое не работи. Всъщност, открито е, че честотата на измиване на лицето не е свързана с това човек дали ще има акне или не. Тоест, твърдението, че хората, които нямат добра хигиена на лицето, имат повече акне, не е научно потвърдена. Има научно изследване, което открива, че изпотяването при тренировка не влияе на акнето. А нормалният сапун не е ефективен за намаляване на акнето и дори може да раздразни повече кожата. Повечето продукти за измиване на лицето не действат положително на акнето, т.е. не могат да го премахнат. Въпреки това обаче има определени научни данни, които показват, че някои от продуктите може да имат положителен ефект. А сега нека да преминем към методите, чрез които можем да се справим с акнето. Има наистина обещаваща научна информация, която показва, че светлинната терапия може да има доста положителен ефект. Установено е, че светлинната терапия с синя светлина, без увелъчи, определено може да има добър ефект върху акнето, т.е. да може да се премахне чрез такъв тип терапия. Плюс това, светлинната терапия с синьо-червена светлина също може да бъде ефективна. А сега нека да преминем към друг доста важен фактор. Това е нашата диета. Диета, имам предвид начинът, по който се храним. Установено е, че диета, която повишава възпаленията в нашето тяло, може да повлияе негативно на акнето. Инсулинът в случая е главният фактор и има директна връзка между него и сформирането на акне. Инсулиноподобният растежен фактор 1 или IGF-1 активира всички главни причинители за появата на акне. А това са увеличено възпаление на фоликулите, комедогенеза, увеличено разпространение на кератиноцитите, увеличена мастна липогенеза и увеличено производство на себум. Обратно към диетата. За повечето хора, които имат нормален толеранс към въглехидратите, целите и непреработени храни не са проблем за акнето. С едно изключение, а именно млечните продукти. Има наистина много научни изследвания, които свързват акнето с млечните продукти. И има едно научно изследване, което включва 47 355 жени и открива, че акнето определено е свързано с млечните продукти и по-скоро обезмасленото мляко. Същите изследователи от това проучване са направили и други проучвания, чрез които отново са открили връзка между акнето и млечните продукти, като в едното изследване откриват, че при момичетата акнето е свързано с тоталния прием на мляко, с прием на обезмаслено мляко, на нискомаслено мляко и на пълномаслено мляко. А в другото проучване откриват, че има връзка между акнето и млечните продукти при момчета, които консумират нискомаслено мляко. Но когато консумират пълномаслено мляко, няма проблеми. Определено има изключително много научни сведения по темата, сега няма да цитирам всяко едно проучване, но тенденцията в научната литература определено показва, че има връзка между акнето и млечните продукти, като може би по-силна връзка има между акнето и обезмаслените млечни продукти. И причината е, че млечните продукти са силно инсулиногенни, т.е.
т.е. лесно повишават нивата на инсулин в нашето тяло. Мазнината, която се намира в пълномаслените млечни продукти, определено може да забави скоростта, с която се повишава инсулина в нашето тяло, и това може да е една от основните причини, поради които някои от проучванията не откриват връзка между акнето и пълномаслените млечни продукти. Друг продукт, който е свързан с акнето, е сурватъчният протеин. Има научни изследвания и по тази тема и наистина се открива, че определено има връзка между консумацията на сурватъчен протеин и появата на акне. Цинк и рибено масло също могат да помогнат, като имайте предвид, че ако приемате вече достатъчно цинк и рибено масло от вашата диета, то не е нужно да суплементирате допълнително. Допълнително към тази информация има и едно научно изследване, което е наистина доста интересно. То показва, че нередовните часове на хранене могат негативно да повлияят на акнето. Това е доста интересна тема, защото ние знаем, че в нашата менторска програма се стремим с жените, с които работим, да ги учим да се хранят по горе-долу едно и също време. Не е важно да са се хранили като по часовник, буквално примерно в 8, 12, 4 и пак 8 часа, а просто да се стремят горе-долу към едни и същи часове на хранене. Това има и доста други предимства върху контрола на глада, телесната композиция и така нататък, но установяваме, че това влияе и на акнето. Телесната композиция също е фактор в случая. Установено е, че наднорменото тегло може да влоши акнето. Има едно огромно проучване с 4744 човека, което открива, че наднорменото тегло е свързано с появата на акне при момичета, но не при момчета. Става въпрос за 18-19 годишни. Допълнително към тази информация, известно ми е за още едно проучване, което открива връзка между наднорменото тегло при жени и акнето, но пък има още едно проучване, което не открива такава връзка. Научно потвърдено е, че кремове с бензоилов пероксид могат да бъдат определено ефективни срещу акнето. 5% в случая са достатъчни за средносилни случаи на акне. Като отново казвам, това не трябва да го приемате като медицински съвет, това е просто информация, която споделям, която съм намерил в научните изследвания. Преди да продължа нататък, искам да ви напомня да харесате това видео, ако ви е допаднало до този момент, и да се абонирате за нашия канал, тъй като по този начин ще получавате все повече качествена информация относно тренировките и храненето. А ако искате да работите с нас в нашата менторска програма за жени, то можете да разгледате резултатите на някои от жените, с които сме работили до момента. Ще оставя линк за това, ако искате да си запишете предварителен разговор с мен или с моя колега Крас, за да установим дали можем да сме ви полезни. Накратко казано, нередовното хранене, наднорменото тегло и млечните не са добра идея, когато става въпрос за акне, а пък цинк, рибено масло, светлинна терапия и кремове с бензоилов пероксид определено могат да ви помогнат. А въпросът ми днес към вас е следният. Вие по какъв начин се справяте с акнето? Какво работи за вас? Предполагам, че най-вероятно има и други начини и методи, чрез които успешно човек може да се справи с акнето, не само тези, които аз споменах. Така че наистина интересно ми е да чуя и от вас. Споделяйте отдолу в коментарите, ние четем всеки един от тях. За финал на това видео ще кажа, че здравето ни е много важно, както вътрешно, така и външно. За външното здраве доста голяма част от това е и нашата кожа и начинът, по който тя изглежда. Така че надявам се, че това видео и информацията, която представих, е била полезна, но все пак консултирайте се първо с вашия дерматолог, ако имате особено по-сериозни случаи на акне. Но какъвто и да е случай на акне, по-добре първо да се консултирате с лекар и да обсъдите с него евентуален курс на лечение. Това беше всичко от мен за днешното видео, а сега ви оставям с две други видеа, които са на тема добавки. Ако ви е интересно и искате да разберете от кои добавки има смисъл, то можете да цъкнете на тези две видеа, които са в момента на екрана. Чао и до скоро!